Здравейте, приятели! Искам да ви покажа днес прогрес ни, това до къде сме стигнали с разчистването на двора. Реално, ето тук зад мен, това почти е изчистено. Тази пръст ще се използва да заравним ето тук възможно колкото се може. И така, реално не е кой знае какъв прогрес, но все пак леко по леко действаме. Времето започва да се оправя, да става така както всички искат. Можете да забележите. Ето тук зад мен дърветата колко са разцъфнали. После ще ви заведа на едно място под у нас, да видите и там колко е красиво. И реално днес това ще е клипчето. Няма да е нещо кой знае какво. Малко по-набързо. Времето не ни достига почти за нищо. Постоянно сме в движение, постоянно пътуваме. И така, скъпи приятели, това е. Сега, приятели, това ще се опитам да го заравня. По-скоро да се трамбова, да може да се наслоява с времето. Ще се възползвам в момента, защото валя доста дъжд предните дни. Докато почвата е мокра и ще бъде една идея по-лесно. И така, нека да започваме. Ето го мястото вече и след трамбоването. Горе-долу опитах да позаравня колкото се може. Има доста за заравняване. Ето тук тази част, която я виждате, е доста по-надолу от горната. Трябва да се насипе още доста, за да може да се изравни нивото. Ето може да видите от онзи камък там, отдолу, горе-долу за какво става въпрос. Има едни може би около 20 на 30 см, които трябва да се заравнят. Ще използваме тези стари цигли, да ги начупим, да ги подложим, да ги насипим и да успеем да изпълним това, което искаме. И сега, приятели, остана да ви заведа на мястото, което искам да ви заведа. И така, реално това ще е за днес. Малко работа, малко движение. Сега, скъпи приятели, имаме и малко работа да засадим едни луковички тук в градинката. Ние искаме да е колкото се може по-пълна с цветя. Ще ги засадим и отиваме на мястото, което искам да ви покажа. И това ще е за днешния клип. Няма по-хубав начин според мен от това да ти започне деня с ето това. Отиваме сега и към водата. Дори на мен ми е интересно да видя за какво става въпрос, защото преди няколко месеца, като ходихме преди зимата, някъде около септември-октомври, след лятото беше пресъхнала тотално. Интересно ми е сега да видя какво става, защото тук след 1-2 месеца тревата става, може би колкото мен е висока. И ще ни е малко трудно да стигнем до там. И така. Та, ето го, приятели, не е нещо особено. Просто е нещо сантиментално за мен. Интересно. Исках да дойда да го видя. Исках и да ви го покажа на вас. Като сметнем в какво състояние беше преди няколко месеца, доста се е понапълнило. Ето можете да видите и
гледката реално от тук. Много приятно място. Много успокояващо. И така, водата е наистина доста за това, което се има предвид какво е. Доста силно тече. Надяваме се да не пресъхва тази година. След някой друг месец ще дойдем пак да го погледнем. Ето, можете да видите едно приятелче.